продължението на клипа с кафедата по черпански продължава. Сега разбихме доматите и ще ги изсипем в тенджерът. Като махнем ножчето, за да не падне. Така, сипваме. Така, сега прибавяме магданоза. Остана ни само да сложим лъжичка сол и лъжичка чубрица. Така. Една пълна лъжичка. И една лъжичка чубрица. Право по ръцете, може и да не е в лъжичка. Кажа, отваряте на око, малко за вкус. Така. Разбъркваме ястието. В момента изглежда като супа, но докато се свари, водата намалява и се изпарява и става по-гъсто. И по-вкусно. Разбира се, най-вкусното. Сега го похлупваме и чакаме да стане. Чакаме, наблюдавайки го около 30 на минути. Така, след половин час пак ще се видим. Това беше от нас. До скоро!